Здравейте, аз съм Иван Нанков. Температурите навън са над 37 градуса, затова, както виждате, съм облечен малко по-ваканционно и съм ви подбрал един от автомобилите в платформата на Казан, който е идеален за този период от времето. Както виждате, това е Mini Cooper S в кабрио изпълнение. Днес ще ви разкажа малко повече за този автомобил. Както знаете, всички автомобили в платформата на Казан са проверени с история. Може да ги закупите онлайн, включително може да наемете асистент или да си поръчате допълнителна гаранция за тях. Към наши дни Mini произвеждат най-различни автомобили, които се позиционират в различни сегменти, включително имат кросовери и други интересни и по-екстравагантни модели, но това, което се опитва да направят BMW, които към настоящия момент стоят зад Mini, е да се харесат на по-широка маса от клиенти, тъй като в миналото, колкото и голяма фен база да има Mini в Обединеното кралство, в световен мащаб като че ли не се харесва чак толкова много заради именно тези нестандартни пропорции, липсата на комфортно пространство, включително за някои хора автомобила минава за дамски. Това, до което стоя аз обаче, е съвсем различен автомобил. В третото си поколение хетчбекът, така популярното Mini, което помним от 60-те години, всъщност се продава в три разновидности. Имате 3-врат хетчбек, 5-врат хетчбек, а това, което стои до мен, е двувратното кабрио. Пропорциите най-накрая нараснаха достатъчно, за да може един по-висок човек да се смести вътре. Все още не е сигурно как е положението на задния ред седалки, но ще ви покажа в това видео. Всъщност автомобилът е станал с 98 мм по-дълъг, това са си близо 10 см. Междуосието се е увеличило с 28 мм. 4,4 см е по-широк автомобила спрямо предното поколение, т.е. разбирате, че сме нараснали навсякъде и 7 мм сме по-височки. Височината се е запазила почти същата. Трите разновидности на това трето поколение на Mini, за които споменах, се произвеждат от 2014 година до наши дни, което ще рече, че на определен период трябва да обновяваме модела, за да бъде актуален. И обновявания имаше през 2018 година и през 2021 година. Това са двата фейслифта. Автомобилът, който се намира до мен, е произведен, по-скоро е с дата на първа регистрация, през 8 месец 2018 година и попада след първият фейслифт, и това се личи по ето тези стопове, които, както виждате, изобразяват Съединени британския флаг. Автомобилът е на 59 000 км и ще имаме възможност да видим как се представят материалите в интериора след такъв пробег. Дали все още се държат или са тръгнали да се заминават по-скоро. Интересното е, че ако искате да се вземете Mini, със сигурност няма да го вземете с цел практичност, с цел семейни почивки и така нататък. По-скоро ще го вземете за забавление, а най-голямо забавление от трите варианта на купе, 5-врат, 3-врат, хетчбек и кабрио, предлага определено кабриото, особено в дни като днешния. Мекият таван, с който разполага Mini, може да бъде модифициран в различни варианти, включително отгоре може да имате отново британския флаг, но това, което е важно и характерно за него, е, че се отваря на няколко фази. Покрива пада за 18 секунди в багажникът, като това може да се случи и в движение при скорости до около 35 км в час. В дизайна на екстериора се опитват да запазят доколкото е възможно от чертите на типичното ретро Mini. Затова имаме такива хромирани дръжки, капачката за резервуара също е хром. Около стоповете и фаровете имаме хромирани акценти, които да ги подчертават, но лека по лека с нарастването на пропорциите на автомобила нарастват пропорциите и на някои от детайлите, като например стопа вече е доста сериозен като присъствие в задницата, фаровете също. Някои хора не одобряват това. Губи се сладкото Mini излъчване и всичко отива към максито. По отношение на джантите, те може да са 16, 17 или 18 и добрата новина е, че дори 17-инчовата джанта стои добре на фона на пропорциите на купето. 18-инчовата, разбира се, изглежда още по-добре, но трябва да се внимава, тъй като знаете с какво е известно Mini, а именно с поведението си на пътя, пъргавост, която се постига чрез по-твърдо окачване. Сложите ли по-големи джанти, нещата с возията може да се влошат сериозно, особено ако добавите и Run Flat гуми. Екстериора на тази кола за мен е достатъчно сполучливо направен, лесен за възприемане и наред с нарасналите пропорции е станал малко по-грубичък, което пък го прави по-подходящ за господа, които са с предразсъдъци, че това е типично дамски автомобил. Но има нещо, което трябва да се отбележи, и то е, че след последният фейслифт 2021 година се добавят елементи по екстериора, които го правят малко по-нелицеприятен. Какво имам предвид?
Тук, както виждате, при Cooper S и при John Cooper Works, което е върховото изпълнение на този тип мини, има промени в предна и задна броня, които правят екстериора по-спортно ориентиран, но докато тук всяка една от тези решетки е активна, т.е. има своята функция, няма нищо излишно с изключение на този въздухозаборник, който е фалшив, тук нямаме отвори на капака, то при най-новия фейслифт имаме изобилие от изкуствени пластмаси, които са налепени някъде по екстериора и това не помага нито за перформанса на автомобила, за представянето му, нито за визуалното излъчване. Точно както при BMW, трябва два пъти да дръпнете локчето отвътре, за да освободите предният капак и той няма никакви други задръжки, няма палец, който да го прикрепя, така че когато го затваряте, се уверявайте, че сте го закрепили добре, в противен случай ще се отвори в движение и може да удари челното ви стъкло, освен че ще попречи и на видимостта ви. Капака е тежичък, но за сметка на това има два амортисьора, които ви помагат да го изправите. Виждате какви гигантски дупки има, където мога да прекарам ръцете си, защото тук влизат фаровете на Минито. Нещо, което трябва да се отбележи, и то се забелязва по засапаните ми пръсти, е, че моторният отсек отново не е изчистен, както ви казах. Това е политика на Autoplaza и на повечето автомобили, които се намират в сайта на Казам, тъй като има опция, ако не закупите автомобила онлайн, да дойдете и да го огледате на място. Моторният отсек не се почиства, не се третира, за да може сами да се уверите в състоянието на автомобила. На екрана си виждате вариантите на мотори, с които се предлага тази кола, като по традиция в ревютата на автомобили от Казам, внимание ще обърнем конкретно на двигателя, който се намира в мострата от видеото, а именно Cooper S с 192 конски сили. По-наблюдателните от вас вече са забелязали, че зад всички мощностни разновидности стоят едва няколко двигателя на BMW с заводски обозначения B38 и B48 при бензиновите двигатели, както и B37 и B47 при дизеловите. Видно от таблицата, 4-цилиндровият B48 се използва за топ изпълненията на хетчбекът на Mini, като двигателят е с Twin Scroll Turbo, директно впръскване и Valvetronic система. Какви са известните слаби места по този агрегат до момента, предвид възрастта му? В двигателя работи двоен балансиращ вал. Заради външен пръстен на игления ролков лагер на въпросния балансиращ вал, може да се случи така, че той да не бъде добре притиснат, да се разхлаби и дори да изпадне по време на работа. Това от своя страна води до потенциални възможности от контакти и намеса в работата на коляновия вал, което може да причини повреда както за него, така и за самия цилиндров блок. Ако това се случи при движение с висока скорост, то управлението на превозното средство ще бъде ограничено, което застрашава безопасността. Друг, по-лек проблем са течове на масло от уплътнението на капака на клапаните. Появява се на пробег около 130 000 км. Течове на масло се появяват и от маслените пътища, грижещи се за смазването на турбината. Проблеми има и с линиите за вентилация и охлаждане на цилиндровата глава, като това засяга основно коли с този двигател за американския пазар. В сервизен бюлетин се оказва, че заводската пластмасова тръбичка, отговаряща за преноса на антифриз, се чупи поради високите работни температури на B48. При сервизна акция BMW подменя частта безплатно с нова, ревизирана, но от гума. Двигателят B48 се връща към водна помпа, задвижвана от ремък за основната част от охлаждането на мотора, но и тя има живот около 130 000 км. Понякога причина за повреда при нея е ниското ниво на антифриз. Корпуса на масления филтър също създава проблеми, тъй като и при него нещата са от пластмаса, която с прогресирането на пробега се спуква. За щастие се продават корпуси от алуминий, които да заменят проблемната част, но това трябва да се случи възможно най-скоро, защото последствията може да са тежки. При по-стари образци на двигателя B48 се наблюдава по-кратък живот на помпата за високо налягане на горивото. И тъй като моторът е с директно впръскване, то съвсем очаквано ще се сблъскате и с образуването на въглеродни отлагания. Това са основните неща, които трябва да имате предвид при покупка не само на Mini, а и на други автомобили с този двигател. Добрата новина е, че нещата се лекуват, ако бъдат открити своевременно, но е повече от нужно колата да бъде закупена от надежден продавач, който може да гарантира за състоянието й. Едно трябва да кажа и то е, че ми е широко. И всъщност съм изненадан от разположението на интериора, тъй като си представях, че челното стъкло ще е толкова ниско и толкова близо до челото ми, че вероятно като набия малко спирачки ще си удрям главата в него. Да, но както виждате, рамката е позиционирана доста напред, достатъчно високо, за да ви пази завет. Между другото, преди малко направих пробно шофиране и трябва да ви кажа, че усещането е страхотно. И като поведение на автомобила, обратна връзка от волана,
и като просто изживяване да шофираш в такъв слънчев ден. Естествено, страничните стъкла бяха вдигнати. Наистина е много приятно. Да си поговорим за интериора обаче. Интериора е интересен, екстравагантен и няма как да бъде сбъркан, защото всичко е джиджано, бих казал, но не разхвърляно. Ергономията е на достатъчно високо ниво от това, което виждам, защото мога да достигна всеки един бутон достатъчно лесно. Бутоните са големи, четат се лесно, така че не виждам кой би имал проблем с управлението на мултимедийната система или с активирането на някаква функция. Това, което искам да отбележа, знаейки къде се позиционира Mini като клас автомобил, е, че в него са използвани много меки материали. И в горната част на таблото, и в средата, тук където е подлакътника, включително дръжката на вратата и горната й част, което е похвално. Волана също е облицован в кожа с декоративни шевове. За съжаление, не можем да избягаме и от употребата на малко по-твърда пластмаса, която основно е в централната конзола и долната част на вратите. Тонколоните, където са разположени. На всичкото отгоре тонколоните скрибуцат. Ако осуча леко, дръжката на вратата също издава шумове, но най-зле положението е тук. Този пластмасов ринг около дисплея на инфотеймент системата изглежда хлабаво, сякаш всеки момент ще изпадне. Въпреки че по време на пробното шофиране не чух да издава някакви шумове. По-надолу нещата изглеждат сравнително добре сглобени. Около бутоните за климатичната система има нещо, което имитира хром рингове, но всъщност са от пластмаса. Кликат много приятно. Добре е сглобено, но най-долу, където е скоростният лост, също имаме използвана твърда пластмаса и то от онази, която се драска и вече се личат следите от захабяване. Подлакътникът е удобен и е добро решение, регулира се в две фази, по-ниско, по-високо. Проблема е, че когато е спуснат, не може да използвате лоста на ръчната спирачка, тъй като подлакътника го блокира, трябва да го вдигнете и тогава да дръпнете лоста на ръчната спирачка. Това е като някакъв вид оплакване от начина, по който са разположени нещата в интериора. Тук долу се намира джойстикът, с който се управляват функциите на инфотеймент системата и ако сте запознати с BMW автомобилите от по-ново поколение, разполагащи с iDrive система, естествено ще се сетите, че това е копия на джойстика на iDrive системата. Отпред е скоростният лост на автоматичната скоростна кутия, с която е оборудван този автомобил. Работи се много добре с него, удобен е. За съжаление, при нашето Mini нямаме възможността да избираме между различните режими на движение. При някои от моделите се предлага такава опция и от тук имаме селектор, с който избираме между спортен режим, нормален, еко и така нататък. Нещо, което забравих да споделя за подлакътника е, че когато го отворите, в него има място, където може да поставите телефона си и той да се зарежда индуктивно. Да поговорим за изложението на приборите. Едно време имаше огромен скоростомер тук в централната конзола. В момента се е изместил срещу мен, заедно с оборотомера и нивомера на гориво в резервоара. Между другото, преди фейслифта 2018 година, уредът, който измерва наличието на гориво в резервоара, изглеждаше доста нископослано според мен. Имаше едни лампички, една скаличка, където не може да се ориентираш колко гориво ти остава в автомобила. Светят някакви лампички, но не е много ясно. Сега са се постарали и са направили скалата доста по-разбираема. Следващия фейслифт, който е 2021 година, вече предлага опция това нещо да не е аналогово, а да е дигитално и да имате дисплей срещу водача. Още нещо, което забелязваме, че нашият автомобил е оборудван с опционалната Harman Kardon аудио система. По отношение на седалките, те са удобни, спортно ориентирани. Между другото има още един вариант, при който подглавника е интегриран в самата седалка. Страниците се вижда, че са големи, малко са меки, но успяват да ви задържат, когато шофирате по-агресивно. Хубавото е, че нашият салон е кожа и алкантара комбинация, като естествено преобладава кожата, защото кабрио автомобилът, ако е с текстилен салон, се цапа изключително лесно, при най-лекия дъжд остават петна, докато кожата е много по-лесно за поддържане и ако се запраши, и ако бъде наваляна от дъжд. Просто забърсвате, естествено и тя има нужда от подхранване и специални грижи. Седи удобно, естествено седалката в момента е в най-ниското си положение. Ако искаме да я вдигнем или да я нагласим по друг начин, трябва да използваме ръчки, нямаме електрически контроли. Но дори да вдигна нагоре седалката, имам достатъчно място за главата с вдигнат таван. Умишлено преди да го сваля и да започва да стигнем интериора, влезнах вътре, изпробвах, нагодих си седалките така както ще ми е удобно, включително седнах и отзад. И сега ще се изместя, за да видите какво е положението отзад. Сега ще влеза на задния ред седалки, само че в нашия случай сме свалили тавана, което силно улеснява тази процедура. Когато тавана е вдигнат, отворът е много малък, независимо, че облегалката се мести напред заедно с седалката. Нагласих седалката като за себе си, така че да ми е удобно аз да шофирам. С лост в задната част, както виждате, мога да изместя. Влизайки вътре,
Предполагам в момента се реже от фотоапарата, от камерата, но мога сравнително лесно да седна, когато няма таван. Какви са проблемите в интериора? Проблемите са основно свързани с това, че няма място за глезените. За колената, ако си отворя малко краката, да, може би има някакъв вариант компромисен за пътуване, но долу изобщо не мога да помръдна стъпалата си. Друг голям проблем е тази голяма странична колона, която ме избутва към центъра на автомобила. За да пътувам комфортно, трябва да пътувам ето така, което може би е добра идея, защото се возите в кабрио. Тази колона скрива всъщност механизмът, който отговаря за вдигането и свалянето на тавана. Друго, което е леко некомфортно е, че облегалката е почти на 90 градуса изправена спрямо ъгъла, даже ъгъла е, бих казал, остър и седите притиснати леко напред, но в интериора на Мини се предполага, че ще пътувате винаги с компромиси и с преговори с пътниците отпред, за да се постигне някакъв консенсус по отношение на комфорта и със сигурност тези, които се возят отзад, не трябва да са над 1,80 и трябва да се возят за по-кратки преходи. Нещо, което се струва да се отбележи е, че както при всеки модерен кабрио автомобил и при този имаме защита за пасажирите в случай на обръщане. Нямате таван, няма какво да предпази главите, освен предпазни елементи, които изкачат в рамките на милисекунди. Багажното пространство при тези автомобили в третото поколение е нараснало с около 30% спрямо предходното поколение. Имаме скок с 30% в багажният обем, като за мен интересното е, че при хетчбек варианта с 3 врати обема на багажника е 211 литра, а при кабриото обема е 215 литра, с 4 литра в повече, естествено когато тавана е вдигнат. Когато свалим тавана, обема става само 160 литра и сега ще ви покажа за какво става въпрос. Отваряме тази врата, която може да използваме и за пейка, между другото. Може да се поставят тежести с тегло до 80 кг обаче, т.е. на мен не ми е позволено да сядам отгоре. И имаме сравнително лесен достъп, багажника не е много по-голям от самата врата, така че каквото имате може просто да го захвърлите там. Облегалките падат в съотношение 50 на 50 и имаме лостчета, с които можем да си помогнем, включително когато тавана е вдигнат. Имаме два допълнителни лоста ето тук, с които можем да вдигнем кората, намираща се в момента под сгънатия таван, нагоре и така да сложим по-високи предмети. Стигнахме и до най-приятната част да притежаваш такъв автомобил, а именно шофирането му. Няколко са нещата, които веднага ви поставят на вълната на удоволствието, а те са директното управление и връзката с волана, звукът от колата, особено при свален таван, както и фактът, че макар без таван и дефлектор за вятър, ако вдигнем страничните стъкла, няма неприятно обдухване дори при по-високи скорости. Ако държите на икономичността, може да се насочите към дизеловите варианти на това поколение на Мини, но единствено в случай, че ще ги шофирате икономично. При малко по-активно натискане на педала на газта, разходът на гориво може да скочи с над 15% спрямо данните от брошурата. По отношение на шума от двигателя, между 3-цилиндровия дизелов и 3-цилиндровия бензинов агрегат, определено по-удачният вариант е бензинът. Истинското забавление обаче започва именно с Cooper S, който наистина дава емоцията от спортен автомобил. Имайте предвид, че дори когато сте във варианта с твърд таван, има доловими шумове от завихрения на вятър покрай предните колони, затова нещата не са много по-комфортни от кабриото, което изненадва с това, че при вдигнат таван и висока скорост все още може да говорите в интериора без да е нужно да повишавате тон. Мекият таван предлага и среден вариант в случай, че времето е по-неблагоприятно, като по желание може да отворите само предната му част, осигурявайки си прозорец към небето с 40 см широчина. 6-степенната ръчна скоростна кутия е отлична и подхожда на характера на Мини, но Steptronic автоматикът с 6 предавки преди 2017 не блести с приятни характеристики, освен ако не сте в 2-литровото Мини, където на същата кутия са дадени по-спортни характеристики, дори опция за лаунч контрол. През 2017 се появява 7-степенен автоматик с 2 съединителя, който оправдава присъствието си в тази кола. Задвижването е само на предният мост и имайки предвид това, вероятно си мислите, че в тесните завои тази кола ще води битка за сцепление, но случая не е такъв. От огромна помощ е системата Performance Control Torque Vectoring, която е стандартна при вариантите с 2 литра обем на двигателя и опционална при останалите разновидности. Тя насочва силата на предаване към колелото с повече сцепление и усещате инертен тласък и пъргавина в завоя.
Нещо, което трябва да се отбележи е, че сгънатия таван ограничава в известна степен видимостта назад и ще се наложи да разчитате на страничните огледала при пристрояване, както и на парктроника и камерата за заден ход, когато паркирате. Благодарение на Mini Connected XL може да взаимодействате лесно с автомобила и през мобилните си устройства, като планирате пътувания, залагате напомняния, които да се появяват върху мултимедийния дисплей на колата докато шофирате, може също така да проверявате за бензиностанции, паркоместа или проблеми с трафика около вас. Днес имах възможността да ви представя Mini Cooper S в кабрио изпълнение. Един страхотен автомобил за сезона, който носи много настроение и може да бъде ваш още сега през платформата на Kazam, купувайки го онлайн. Ако желаете, може да го гледате и на място. Ако желаете, може да го вземете на разсрочено плащане или пък директно да си го купите. Абонирайте се за канала на Kazam, гледайте и останалите видеоклипове, а ако този видеоклип ви е харесал, оставете един лайк преди да си тръгнете. Аз съм Иван Нанков, очаквам ви следващия път. Довиждане!